малката. Малка, но с големи хитове. Свирка, свирка, свирката. Мира и новото предизвикателство на пазара. Новият втори албум. Хей, малката. Здраво, лоста, ти хвани. Бойката, тойката ще ти завъртя. Изненадите са повече, отколкото очаквате. Проверете ги на аудиокасета и компакт диск. И не забравяйте, Мира може да е малка, но с големи хитове. Представя Айнер Студио.